Здравейте, аз съм Георги Иванов и днес ще направя за вас една кратка демонстрация на тема пасти за зъби. Пасти за зъби по принцип имат за цел да се борят с няколко широко разпространени проблема. Това са плака, кървеи на венците и избелване. Те трябва да могат да се справят с отстраняването на тези проблеми и също така да предотвратят тяхното повторно появяване. За нашата демонстрация днес аз съм избрал две пасти за зъби, като едната е на широко позната на всички вас марка и другата е паста за зъби на T&D. Това, което ще направя, е да нанеса малко количество от паста за зъби T&D върху показалеца си и от другата паста върху друг мой пръст. И с помощта на нашия каталог ще симулирам измиване на зъбите, като ролята на гланцираната хартия тук ще е да имитира нашия зъбен емайл. Това, което ще можем да наблюдаваме след малко е на място, където съм третирал с паста за зъби на T&D, ще забележим, че хартията е полирана и е гладка, което отнесено към зъбите ни ще направи така, че зъбният емайл да са запълнени в него микропукнатинки, да го направи по-гладък и по този начин няма да полепва по него храна или напитки като сутрешното кафе, например. След като приключа след мъничко, ще може да се забележи визуалната разлика. От друга страна, това, което ще наблюдаваме при участъка, третиран с другата паста, е, че хартията е разрушена, разградено е перманентното мастило, така че какво се случва с зъбите ви оставям на вашето въображение. И това ме навежда на много интересна мисъл. За какво ни е въобще грижа за зъбите, ако нямаме такива?